Казвам се Йордан Йорданов и съм известен в публичното пространство за това, че спа с политици, депутати, хора на изкуството. Всичко започва през 2020 година, когато имах сексуални взаимоотношения с кмета на град Свищов, господин Генчо Генчев, който е от политическа партия ГЕРБ. Тогава започват моите проблеми, моите лични проблеми. Тогава започнаха и проблемите с прокуратура, съд и така нататък. Стигна се до там, че аз да бъда осъден ефективно на 3 години и 6 месеца лишаване от свобода. Във връзка с какво осъден? Във връзка с това, че под претекст, че съм изнудвал кмета на град Свищов, аз заявявам публично, че никога не съм изнудвал нито господин Генчо Генчев, нито доктор Фами Али, който е от политическа партия. Той е общински съветник от политическа партия ДПС. Преди да стигнем до него, с господин Генчо Генчев имахме сексуални взаимоотношения в период от година и 2 месеца. След което аз реших тези наши сексуални взаимоотношения да ги прекратя, тъй като той не беше лоялен към мен финансово и за това той не прие това нещо аз да бъда далеч от него и той подаде жалба в Софийска районна прокуратура с претекст, че съм го изнудвал. Така. Беше изопачил някои неща, беше дал фалшиви свидетели, фалшиви показания, но прокуратурата, българската прокуратура, знаете как действа в нашата хубава държава. Ако си на по-висок пост в държавата, ако имаш повече парички в нашата държава, всичко се случва. Излежах неправомерно присъда от 3 години и 6 месеца в Кремиковския затвор, след което бях освободен. Преди около 10 месеца се излязох на свобода. След това започнаха проблемите с въпросният господин. Прокуратурата беше... господин Генчо Генчев си намери негов състав, като прокурор по делото беше госпожа Боянка Младенова, която има някаква връзка с господин Генчо Генчев. Не знам каква е връзката, не искам да говоря за това, но господин Генчо Генчев тогава намери свои лични свидетели, като негови свидетели на тази случка са били заместник кмета на град Свищов, Бедри Юсуфов Бедриев и госпожа Ламбева, която е секретарка на господин Генчо Генчев, които станаха тогава свидетели на изнудването към господин Генчо Генчев. Хванаха се за това, че той тогава ми изпращаше малки суми по EasyPay. Даде ми едни други 2000 лева и точно за това прокуратурата се е захванала, за това, че имам преводи на мое име, се захвана за това, че аз съм... Аз мога ти направя подарък за рождения ден и да ти пратя. Да, в случая не е така. В случая господин Генчо Генчев... Казвате, че си го изнудил. Съм го изнудвал. Аз никога... С тези клипове. Прокуратурата пък няма абсолютно никакви доказателства внесени. Нито видеоматериали, нито запис материали. Абсолютно никакви доказателства за това, че аз съм изнудвал господин Генчо Генчев. Но въпреки всичко, прокуратурата си ме осъди и си ме опандизи така, както си поиска. В наша държава така се случват нещата. Това е така. Случая с господин Фами Али започва преди около 2 седмици, когато аз реших да публикувам моето видео, защото това е мое видео. Аз съм автора на това видео, аз съм го снимал. В това видео се вижда как аз и господин Фами Али сме били заедно в една хотелска стая, в Софийски хотел, хотел Рила, добре ще го кажем, хотел Рила. Вижда се на тези кадри, че той е чисто гол, завит по хавлия. Той преди това се опита по някакъв начин да изопачи нещата, като каже, че той си е поръчал женска проститутка, като той не си е поръчал женска проститутка, си поръча мъжки ескорт в лицето Йордан Йорданов. Така. Той как те намери сам да? Той ме... Или той? Няма каза аз как да го намеря. Той ме намери в моите сексуални обяви, публикувани в секс сайтове. Примерно, да. Да. Важно, той ме намери, поръчаме в хотел Рила. Отидох,
в хотел Рила, с уговорката, нали, че всичко ще бъде наред и така нататък. Да, но аз не знаех, че той беше подпинал. Доста беше се почерпил. Да, доста се беше почерпил. В клипа се вижда, че той не е в трезво състояние. Преди да го снимам, той се държа с мене доста грубо. Мога да го уточним, да, той се държа. Да. Той се държа с мене много арогантно. Това, че си е поръчал мъжки ескорт и това, че аз си продавам тялото, не му дава правото да се държи с мене като най-долния парцал. Сдържах си нервите, тогава не реагирах по абсолютно никакъв начин. Той започна да ми казва: сега събличай се тука, сега ще правиш това, сега ще правиш онова, аз ти плащам и така нататък. И аз няма как мене някой да ме купи с пари. И тогава аз му казах: слушай, сега какво ще ти кажа, не може да се държи с мене по този начин. Това, че си продавам тялото, не ти дава по никакъв начин право ти с мен да се държиш по този начин. В същия този момент аз вадя телефона и започвам да го снимам. Започвам да го снимам с личния си телефон. След което аз излизам от стаята, но преди да изляза от стаята му казах да се заплати за уговорената сума. А каква е тя? Сега, каква е сумата? Добре, 600 лева. 600 лева. 600 лева. 600 лева за една свирка с кондом. Повтарям, свирка с кондом. Анален секс не е имало, имаше само и единствено свирка. Това беше. Така, оттам той не ми даде парите, аз станах и си тръгнах, по никакъв начин не съм реагирал, Не, стотинка не ми даде тогава. Аз тогава бях в неговата хотелска стая поне 2 часа. Поне 2 часа стоях вътре, обслужвах го, говорихме си, забавлявахме се, правихме там каквото. Въпреки че сте правили това, което правихме, естествено. И той не ти е дал пари? Не, в никакъв случай не ми е дал една стотинка, след което е скандално, да. Което е доста скандално. Реално. Така, когато аз го заснех, той тогава, и той в клипа се вижда, че той е в нетрезво състояние. Той явно не е осъзнавал същността тогава на проблема. Но тогава, след това, аз на следващия ден се свързах с него в опит да стигнем до някакъв консенсус, той да си заплати за сумата. Все пак аз не съм извършил сексуални услуги, безплатни сексуални услуги, а за пари. Всичко е за пари. След което аз му позвънях, казах му кой съм, представих се кой съм. Той ми каза, че няма да ми заплати и ми затвори телефона по най-наглия начин. И аз му казах: така ли? След като ти няма да си заплатиш, аз ще направя звезда. След което се свързах с екипа на Съдебен спор. Направихме цяло предаване, отидохме в Крумовград. Да, аз го гоних в целия Крумовград. Той си криеше лицето с маска. Но исках да кажа, че след публикуването ми в този въпросния клип във Facebook профилите ми, моментално след това бяха изтрити всичките ми снимки, клипове, направо целият ми профил беше изтрит за това, че аз съм снимал някой си с сексуално посегателство. Сексуално посегателство на възрастен човек. Един гол мъж и един глас зад кадър. Този глас е мой и така нататък. След което се опитах няколко пъти да си направя профили в социалните мрежи, но в социалните мрежи името Йордан Йорданов, когато го изпишеш на български език, незабавно се блокира. Незабавно. И аз за това реших новите ми социални мрежи да са под формата на други имена, за да може да не се изтриват отново клиповете ми. След като публикувах този въпросен клип, някаква негова роднина на господин Фами Али се свърза с мен в Фейсбук и ме заплаши мога да го пусна и дори записа. Имам го, как да го нямам. Тя ме заплашва веднага след публикуването ми в клипа, след клипа. От тук нататъка очаквам
доктор Фами Али да спре с неговите заплахи, да спре с неговите, как да кажа, да спре да кара негови близки, роднини, приятели, колеги да се свързват с мен, да ме заплашват, както мен, така и мои близки. Те се възползват и от близките ми, и от семейството ми се възползват, да ме заплашват, за да трия клипа, за да изтрия клипа и така нататък. Аз няма да изтрия този клип. Ако трябва 100 профила ще си направя, ако трябва ще си направя други неща, но този клип няма да бъде изтрит, защото обществото трябва да види аджеба какви хора ни управляват. 80% от политиците, бизнесмените, артистите и така нататък са минавали през моето легло и такова нещо никога не е имало. Аз винаги съм бил дискретен с всеки един клиент, но този казус с доктор Фами Али взе преверс последните 2 седмици. Той стигна до там да заплашва моите близки. Моите близки. Убийство, побоища, саморазправа, палежи, какво ли не. И аз сега се чудя какво да правя тук нататък. Страх ме е да подам жалба в полицията, защото ако подам жалба в полицията, това ще окаже обратен ефект върху мен. Защото веднага ти казвам защо. Защото полицията не защитава нас обикновените. Полицията не защитава нас обикновените. Нас обикновените гледат да ни мачкат. В крайна сметка той ще си плати 10-20 хиляди лева и мен отново ще ме опандизат. Ако аз в случая дам отново гласност и отида в полицията и подам жалба, оплакване и така нататък, всичко това ще се обърне срещу мен. Ще има обратен ефект. Аз не искам да има обратен ефект. По-добре публично да бъде унижен, отколкото отново полицията да се възползва от мен, отново да се възползва от миналото ми и аз да бъда отново опандизен. Защо? Защо трябва да бъда опандизен? Защото господин Фами Али си трупа паричките в общината в Крумовград. ДПС не излиза с официална позиция по казуса. Изпратил съм покани на няколко политици от ДПС. Никой от тях не излиза с официално становище. Аз пък, щом те пък не излизат с официално становище, аз пък ще си публикувам каквото си искам и си правя каквото си искам. В рамките на закона, естествено. А не като доктор Фами Али, който изпраща негови приятели, близки и познати да ме заплашват, че ще ме убиват, че ще ме трепят, че ще ме палят, че ще катастрофирам и така нататък и така нататък. За мен това са излишни неща. Дори ми бяха предлагани пари. 30 хиляди лева, за да изтрия клипа. Не съм го изтрил, защото аз не го правя това с цел да извлека някаква полза. Напротив, искам да видят хората, що за политици ни управляват.